Здравейте, скъпи приятели! Отново сте в канала ми Денис Кирилов. Ако виждате това видео, най-вероятно сте цъкнали тук, тъй като интересът ви е грабнал темата за продавачи. Тъй като днес, както сте видяли в заглавието, ще си говорим предимно за това какво съдържа посредническата услуга в Primo Plus, когато продаваме недвижим имот, когато хора ни търсят, за да реализираме продажбата на техен недвижим имот. Това е видео, част от плейлиста, който направих за продавачи, наръчник за продавачи, мисля, че беше. Може да видите всички видеа до тук, където говорим за маркетинг, където говорим за ценообразуване, говорим за много различни теми. Ако сте решили да продавате недвижим имот, със сигурност тези видеа ще ви бъдат полезни. Ако сте решили да продавате недвижим имот и това, което чувате, ви харесва, искате някой друг да го свърши за вас, може преспокойно да свържете с мен. Ще се радвам да съдействам при продажбата на вашият недвижим имот. Сега ще разберете и с какво бих могъл да ви бъда полезен, или поне така отгоре ще подхванем основните. Откорил съм 8 точки, основните 8 точки, за които ще може да си поговорим на потенциална бъдеща среща с вас. Ако сте решили да закупите недвижим имот, също може да свържете с мен. Ще се радвам да направим среща. Имам също така и плейлист за хора, които искат да закупят недвижим имот, така че може да отидете и да гледате видеята, които съм направил, пък за тези, които искат да закупят своя първи имот, свой имот за инвестиция, за лично ползване или за каквото и да било друго. Тъй като смених техниката, надявам се да ме чувате добре. Моля, дайте в коментар отговор, за да знам за следващите видеа, тъй като все пак е на запис. Но сменихме микрофоните, сменихме камерата, а именно телефона, с който заснемам. Така че надявам се качеството на видеята и качеството на звука да е доста по-добро от първите видеа, които започнах да снимам преди повече от, може би, 4 години вече станах. Така, наистина последно, преди да започнем с информацията, абонирайте се за канала. По този начин помагате на канала да расте. По този начин информацията стига до много повече хора. Виждам, че доста голяма част от хората, които гледат видеята, може би около 80%, да не кажа 85%, не са се абонирали за канала. Така че абонирайте се. Ако искате да не пропускате видеа на тема недвижими имоти, може да сложите и камбанката, за да идва известие всеки път, когато кача видео. Аз обещавам да качвам видеа на теми, които ви харесват в този ред на мисли. Ако имате тема, която бихте искали да обсъдим, може да я споделите с мен. Напомням, правя видеа за недвижими имоти, брокерство, ценителство, всичко, което е в този обсек. Ако пък имате и някаква друга тема, ще се радвам да кажете, за да я изговорим, да я споделя, да направя видео за нея. Така, започваме. След като тук става въпрос за съдържание на посредническите услуги за продавачи в Primo Plus, като тук става въпрос за хора, които са ни разписали посреднически договор, тъй като това е единственият начин да наемете брокер. Разбира се, някои брокери ще работят за вас без посреднически договор, но тук говорим за Primo Plus. Разписвате посреднически възложителен договор, възлагате ни ние да предлагаме вашия имот и следващите неща са това, което получавате като услуга или поне част от нашата услуга, тъй като смея да твърдя, че е доста по-голямо, отколкото всъщност мога да изразя на лист, в видео или където и да било другаде. Така, предварително проучване на пазарния сегмент според имота и определяне на потенциалните възможности и заплахи за успешна сделка. Да, при някои имоти става супер бързо, доста по-лесно е и анализа е буквално всеки може да си го направи. Други имоти изискват много по-задълбочен анализ. Много повече ровене, търсене, пресмятане, преглеждане, консултации с оценители, консултации с кредитни посредници, банки, кой ли не, адвокати и така нататък. Изготвяне и подписване на договор за посредничество с изключителни права с всички собственици на имота. Тук идва момента, че договор за посредничество... Защо има една стъпка преди подписване на договора за посредничество? Защото ако имота не е продаваем или ние не можем да съдействаме за конкретния имот, просто след като сме направили проучването си, както клиента може да реши да не работи с нас, така и ние може да преценим, че не можем да бъдем полезни на клиента и бихме му препоръчали или бихме го насочили към друг тип
друг брокер, друг тип сделка и така нататък. Просто правим това, което можем, разбира се, това, от което разбираме. Ако някой дойде и иска да продава имот в град Варна, което ми се е случвало, не тръгвам да хода да анализирам Варна, не тръгвам да хода да продавам имоти във Варна. Напротив, препоръчвам колеги, брокери, които знам, че ще свършат работата. Един от колегите, който препоръчвам, даже гостувал в брокерското кафе, и обратната връзка е брутална от клиентите, които съм изпратил, които работят с него. Просто наистина невероятно. И така предпочитам да бъде. Минаваме към следващата стъпка. Изготвяне и въвеждане в действие на маркетинг план, състоящ се от 3 компонента. Има приложен файл обикновено този маркетинг план. Трите компонента са следните. Подготвителни дейности, директни рекламни дейности, допълнителни дейности. Този маркетинг план, смея да твърдя, че е супер изчерпателен. Бланката, която е за маркетинг план, съдържа около 30 точки, като тези 30 точки спрямо всеки един имот. След като клиентът реши, че иска да работи с нас, след като ние решим, че можем да съдействаме на имота, тези 30 точки се напасват конкретно, индивидуално по имота, така че да дадем максимално добър резултат маркетинговия план. Ние имаме видео в тази поредица за маркетинговите инструменти, може да отидете да го изгледате или може да свържете с мен, за да ви споделя дори самия маркетингов план, който, смея да твърдя, ако някой иска, може да изпълни и сам. Но имайте предвид, че при изработването на индивидуален маркетингов план за всеки имот, маркетинговите инструменти са едни и същи или търпят корекции и така нататък, но супер важно е не само какво ще изпълним, кога ще го изпълним, а и как ще го изпълним. Давам много често един пример за един маркетингов инструмент. Това са флаерите, които безупречно работят според мен и не само според мен. След като човека реши, че може да раздаде флаери и сам за имота си, но някои хора раздават 100, 200, 300 флаера и казват ми, те флаерите не работят. Ние в случая за някои имоти сме стигали да раздаваме 15, 16, 20, 30 хиляди флаера, за да получим максимален брой обаждания. Дори имам една такава история за един имот, за който бях раздал 40 000 флаера. Имах 250 обаждания, може би и повече. Може да отидете да изгледате видеото в канала ми, ще го намерите лесно. И няма как да кажеш, че ако раздадеш 40 000 флаери, получиш 250 обаждания, няма да имаш резултат от маркетинга. В същото време, ако раздадеш 200 флаера, няма как да очакваш 250 обаждания. Така че важно е кога се изпълнява, как се изпълнява и какво се изпълнява като маркетингови дейности. Четвърта точка. Обслужване на запитванията. След като сте генерирали интерес, минаваме и към тази точка. Какво съдържа? Телефонна комуникация. Много често клиентите се оплакват, звънят ми по нощите, звънят ми на работа, брокери нахалници ми звънат по всяко време, искат ми информация, която аз не мога да им дам и какво ли още не. Квалификация на потенциалните клиенти. Защо е важна квалификацията? За да не си губите времето. Защото, особено сега предлагам един доста специфичен имот, той е за ремонт, полусотерен, пруски свод и така нататък. Какво е специфичното? Хората виждат добра цена или виждат хубав имот и тръгват на огледи. И понякога хора, които тотално даже няма и да дойдат да видят вашия имот, ако видят цялата информация, ако знаят цялата информация, просто идват, губят ви времето и по този начин не успявате да продадете имота, а напротив, само се занимавате с глупости, ви писва и накрая казвате няма да се занимавам. Така че квалификацията на потенциалните клиенти е доста важна. Понякога дори от гледна точка на финансирането трябва просто брокера или човека, който ще презентира имота, да знае всяка една специфика и да може да търси спецификите при купувачите. Минаваме на следващото ниво. Имейл кореспонденция, провеждане на огледи, провеждане на повторни огледи, провеждане на разяснителни срещи с потенциални купувачи за обсъждане на детайли по имота и бъдещата сделка. Това общо взето е включено във всичко това, което казах за квалификацията на клиентите, но на всеки един етап трябва да има супер добра и изчистена комуникация. Минаваме към пета точка – преговори. Генериране на оферти от потенциални купувачи, подписване на договори за гаранции, управление на мултиоферти, комуникация на предложенията с собственик-собственици, придвижване на комуникация на обратни връзки,
обсъждане на всички допълнителни условия по сделката, стопиране, депозиране на имота. Защо е важно? Не всеки, който каже купувам имота, всъщност купува имота. Някои хора казват давам 200 000 евро, ако ми го продадеш, и след това дори да се съгласите, те се дръпват назад и казват не давам 190. Случвало ли ви се? Постоянно се случва на хората, не само за имоти, дори за коли, за какво ли не. Затова е важно да се направи план, как точно ще се събират оферти, дали ще се работи с множествени оферти, ще се направят в един ден 10 огледа и ще се събират една седмица оферти, или е първия, който дойде, първия по право, депозира имота, при какви условия го депозира, разписва ли, какви документи разписва. Аз лично препоръчвам на клиентите да не приемат оферти, които не са в писмен вид. Защото хвърчащи оферти много навсякъде и не е ли сложил пари човека и не се е подписал, собствениците обикновено не гледат много сериозно. Дори брокерите не гледат много сериозно на такава оферта. Защо? Защото тя няма стойност, няма ангажимент в доста голяма част от случаите. Разбира се, всяко правило си има изключение, понякога има и доста голям ангажимент, тъй като някои хора, като кажат купувам го на тази цена, наистина си спазват уговорките. Но, за да не разчитате само на уговорки, тук има дори и казуси как може да ви пропадне сделка с друг купувач заради такъв, който просто е хвърлил една оферта устно и вие сте търсили неговата сделка. Така че тези неща са супер важни в процеса на продажба на имота. Минаваме към 6-та точка. Юридическа услуга според спецификата на имота. Имаме приложен файл отново, който предоставяме на клиентите си. Ние работим с адвокат, който се занимава само с вещно право повече от 20 години. Имаме цял екип, който се занимава с набавянето на документи, транзакшен координатор, който се занимава с изцяло проследяване на сделката, какво е необходимо, комуникация с институции и така нататък, което за мен е нещо уникално, невиждано, поне от това, което съм си говорил с други брокери от други агенции. И това е нещо уникално за нас, защото ми позволява да бъда търговец, позволява ми да работя в екип с хора, които си разбират и са специализирали и работят само това, тези 30%, 40%, 50% от сделката и могат да навлезнат в детайли и да дадат сигурност на клиентите ми, на мен и на самата сделка. Не знаете колко пъти тези неща са спасявали не сделката, ами направо комуникация, абсолютно всичко в самата сделка. А може и да знаете, в зависимост от това с какви казуси сте се сблъсквали. Минаваме към следващата точка, 7. Процедури при работа с кредитни институции, предоставяне на изискуеми документи, координация на експертна оценка, комуникация по клаузи на предварителен договор и други. Сега, тук на пръв поглед, какво пък толкова? Отивам в банката, те си вършат работата. Съвсем скоро ще ви разкажа една история за моя сблъсък, който в момента тече, затова не искам и да ви го разказвам изцяло. Просто все още не е приключил казуса за комуникация с банка, която само предварителното одобрение на клиента за ипотечен кредит на база доходи, което обикновено става в рамките на няколко дни, траеше 5 седмици. И как само назначаването на експертна оценка, тъй като конкретната кредитираща институция държи тя да назначи оценката, само как назначаването на оценката трае една седмица, при положение, че документите от инвеститора, който е построил сградата преди повече от 10 години и най-вероятно архива не го пази и най-вероятно абсолютно много трудно се намират такива документи, ги намерихме в рамките на 2 дни. Свързах с инвеститора, човек си изрови папки, документи, сканира, изпрати ми ги и имаме всичко за 2 дни, но не може да назначим оценка. Ще ви разказвам тази история за напред, но комуникацията с такива институции е изключително трудна понякога и е хубаво някой да поеме. В случая я поемаме ние. Минаваме към 8 точка. Последна за това видео, но пък ще се радвам да споделите дали нещо от изброените до тук точки и тази, която следва, се е случвало на вас, дали има нещо, което не е така, което съм казал, или нещо, което наистина този явно нещо е видял. Така, 8 точка.
Координация по подписване на депозити, предварителни договори, споразумения за доверителни сметки, нотариално изповядване, парични преводи между страните. Продавачи и купувачи, брокери, банкови служители, юридически съветници, адвокати, нотариуси. Имал съм сделки, в които само заради доверителни сметки, само заради прехвърляне на права по предварителни договори и така нататък, имахме, мисля, че 4 страни, 3 страни. Да, всъщност сме 4 страни, ако включим и банката, тя е огромно перо. Само сме 4 страни и всяка една от страните имаше адвокати. Продавача, купувача, инвеститора, който е строил сградата, банката и всичките тези документи трябваше да минават през всеки един, да се одобрява всичко това, да има комуникация помежду им. Откриването на доверителната сметка, пълномощни, пък имаше пълномощници, имаше всякакви неща, които може да си представите. Тези неща са изключително трудни като комуникация, ако не знаете къде, какво да очаквате и разбира се на какъв етап, кое се прави и това ви е първата продажба или покупка на недвижим имот. Така че, моят съвет винаги е да дадете комуникацията на някой, който е правил повече от една сделка, разбира се, в живота си. Тъй като не винаги, не всички брокери могат да ви бъдат полезни в тази посока. Това е което частично, наистина много повърхностно това, което ние предлагаме на нашите клиенти и това, което според мен успява да им гарантира спокойствие в самата сделка, успява да им гарантира, мога да твърдя, добра сделка, която наистина осъзнато да влезнат. Когато допълним намирането на качествен имот, когато маркетинга, когато при купувача допълним намирането на качествен имот, нещата се получават доста по-добре, така че надявам се да ви е било полезно това видео. Ако има нещо, което съм изпуснал, може да напишете в коментари какво е то. Ако искате да направим видео за конкретна тема, може да свържете с мен, като ми пишете на лично, като ми пишете в коментар. Не всяка тема, за която ми пишете, мога да направя видео. Просто някои от темите не са в моята компетенция. Но ако пък искате определена тема и много пъти се повтаря искането на определена тема, ще повикаме специалист, ще седнем, ще си снимаме с него, ще си поговорим. Имам доста теми, за които и хора, с които искам да си поговоря. Някой от тях очаквам отговор. Ако гледате това видео, очаквам вашия отговор. Така че, благодаря ви много за гледането на това видео. Надявам се да ви е било интересно. До скоро и до нови срещи в видеята, които виждате. Хубав и успешен ден!